Здравейте хора, аз съм DemonBG, днес ще направим една инфо за Screama BG. И както някои му викат, Screama тъна. Да, той за мен е много гъсен печага. Ще качваме с него едни видеоклипове, вижте много, тук сега ще му видя видеоклиповете. Това са всички видеоклипове, които аз видях, инфо за канала ми, извинявам се, че качвал клипове доста, не съм така, качваме на Skywars, на такова, на Skywars, Souplex, пак на Skywars, Survival 2, пак на Skywars. И тук OBS нещо му се е било развалил. И да, това му бяха неговите, има 12 почитатели. Сега ще направим един такъв как да го кажем, едно ревю за Петю Петков. Той знае, че снима хора на такова, това съм аз, това ми е другия канал, хора. Абонирайте се много за него, моля и се, да. Снимал съм доста с мои приятели, снимал съм, да, съм си моите всичките. Как съм снимал, извинете за името, малко тъпо съм го направил името, но сега не мога нищо да направя, хора. Добре, това е всичко по мен, хора, аз бях DemonBG, вие бяхте много приятели, да пишете, да ви е харесало. И чао!